Здравейте, момичета! Най-продавания и най-търсения продукт дойде и при мен днеска. Получихме Гарниер. Това е почистваща вода за лице, за грим. Фондютен, слънчезащитен фондютен с витамин С плюс маск. Пай с витамин С. Държи се 15 минути и лицето ми става вау. Предполагам. Но сега няма да ползвам тази хутка. Ще я оставя за до вечера. Ще използваме тест рауч. Отворих само тази страна, тук нямам. И се усеща много стягащо такова хубаво. И сега ще го почистим с водата. Да видим как е. Това е супер удобно. На Гарниер продуктите са уникални. Имам вече цяла колекция на Гарниер и на Maybelline. Много съм доволна от тях. Докато продуктите са на изчерпване, докато не са се изчерпили, препоръка, поръчайте си, няма да съжалявате, много са уникални. И тъмън сега за лятото бива. Оставям линка тук, точно над името ми, който иска да си поръча, но побързайте. Gratis, Versant.